ритъм е нещо, което е най-близко до нашето съществуване. Начинът, по който говорим, по който вървим, по който дишаме, по който комуникираме и мислим, е ритъм. Всичко около нас е вибрация. Всъщност и в това нещо си корени и истината за ритъм терапията. Ние не си даваме сметка на голяма част от нашите проблеми, било то здравословни, социални, обществени, лични, професионални, са свързани с нарушен ритъм. Децата в нужда, децата лишени от родителска грижа, децата с увреждания също имат тези нужди. С ритъма ние имаме възможност да създадем за тях една фабрика за усмивки. И не само това, а че с ритъма да работим за едни положителни промени, за една положителна подготовка и възпитанието на много ценни качества, които са необходими за всеки един от нас, като активно слушане, осъзнаване на реалността, комуникация, работа в синхрон, баланс. Именно затова ние имаме нужда от средства, чрез които ние да дадем възможност тези деца да се докоснат до нещо, което е много дълбоко заложено в тяхната природа. Плотна една такава финансова подкрепа беше един проект. Този проект беше изпълнен в рамките на 7 месеца и ние усилено работихме чрез ритъма с децата от дома в село Доганово. В началото на проекта бяха замерени нивата на тяхната депресивност и на агресия. В края на проекта всички тези нива бяха значително намалени. Също така много децата бяха постигнали забележителни резултати в това да престанат с някои вредни навици, като смучене на пръст, заекване. Ние имаме нужда от подкрепа, за да може да дадем на тези деца да се докоснат до тази магия. Тази магия, която не само може да ги накара да се усмихнат, но тази магия, която може по един такъв много забавен, неназидателен, един безопасен начин да им даде възможност да възпитават в себе си полезни качества и да се учат на много неща.